Чай сега, аз ще говоря. чай, Не, чай. бе, аз ще говоря. Чакай малко. Не. Това парче го правиме сега за всички луди хора, които имат чувство за хумор. Ако нямате такова, сега е момента да натиснете паузата и да си пущите нещо друго да слушате. Въобще не го пускайте това. Дойдох да се посмеем, дойдох да си полавим, нещо да завидим, пинем и да хапнем. Но твоите селски номера нямат край. Чувал съм истории, но ти кома направи. Твоите селски номера нямат край. Чула съм истории, но ти кома направи. Стая, но здрава гажа се изпари. Защото на циганката нещата и се получават. Разбираш ли? Защото на циганката нещата и се получават. Разбираш ли? Защото на циганката нещата и се получават. Разбираш ли? Ма ти беше хубаво, нали бе?